И какво става, хора? В днешното видео съм решил да ви покажа моята тренировка за гърди, като аз тренирам по сплита, бутащи, дърпащи крака и реших да направя нещо като поредица за трите ми тренировки, за да придобиете представа как аз тренирам, какво аз тренирам и в момента даже съм се заплатил към фитнеса, часът е около 4. Горе-долу тренировката ми продължава към 2 часа, така че към 6 ще съм си вкъщи. Аз тренирам от доста малък, вече от 6 години. На 13 годишна възраст си казах, аз отивам в фитнеса, искам да си променя, защото преди това бях дебел. От тогава не съм спирал да тренирам, минал съм през гребане, през бокс. Но в момента хода на фитнес, защото там видях най-добри резултати за моето тяло и за моето здравословно състояние като цяло. Това е едната причина, поради която започнах да ходя на фитнес. Втората е, че от 5 месеца не бях ходил на фитнес, защото отидох да работя в Дания, както може би повечето от вас сте разбрали. И там нямах време да тренирам и доста се поотпуснах и затова реших тук, като дойда в София, студентски град, да започна да тренирам. Аз тренирам по сплита, бутащи, дърпащи крака, като в днешното видео искам да ви покажа моята бутаща тренировка. Тя е за гърди, рамо и трицепс. Първото упражнение, разбира се, е лежанката. Ти ходиш ли изобщо на фитнес, ако не правиш лежанка? Лежанката е едно от основните упражнения за гърди и супер ефективно развива масата на нашите гръдни мускули. Затова е толкова често срещано да се прави от спортистите. Както виждате, първата серия е загряваща само лоста от 20 кг, където аз правя 12 повторения. Тук в следващото видео имам още една загряваща серия, като правя с 10 кг от страна, което общо прави 20 и лоста 20, 40 кг. Тук отново правя 10 повторения, между 10 и 12. След това започвам с работните серии, в които аз правя с 22,5 кг от страна, след това с 25, 27 и 30. Като в момента виждате 25 кг, тук що сложих петицата, 25 кг, като правя между 8 и 10 повторения, зависи как се чувствам. Както виждате, тук се подготвям за последната финална серия от 30 кг от страна, което прави 30, 60, 80 кг на лежанка, работна серия за 8 повторения, като спокойно си правя 8 повторения и мисля напред във времето да покачвам още килограмите на лежанката, защото мисля, че имам още сила, която трябва да покажа. Тук ви показвам каква лудница беше във фитнеса. Бяхме отишли в 7 часа и всеки след работа в София отива на фитнес, което е похвално. Принципно за второ упражнение правя избутване от полулег с дъмбел, обаче фитнеса беше супер пълен, както видяхте преди малко, и затова реших да изпробвам днес тази машина. Но мисля, че концепцията и ползите на двете упражнения са почти еднакви и няма такава голяма разлика дали ще правите с дъмбел или на тази машина. Тук правя с 20 кг от страна, като покачвам с 5 кг с всяка следваща серия, като отново правя 4 серии по 8 повторения. Отново показвам каква лудница беше в самия фитнес. Супер много хора, супер голяма блъсканица, което на мен малко не ми се понрави, но какво се прави. Тук отново правя избутване от полулег, не с дъмбел, а на машината, но вече с 35 кг, като мисля, че това ми е последната серия. Ако можем да съдим по моята физиономия, доста се напъвам. Но това е хубаво, трябва да се напъваме като сме във фитнеса, а не да правим лежерни тренировки. Следващото упражнение е Flies, като тук отново правя 4 серии по 8-10 повторения. Тук ги правя с 12,5 кг от страна, като качвам до 15. Сигурно ще си кажете, че това са доста малко килограми, но флайса наистина е труден и аз го усещам най-добре с килограми между 12,5 и 15 кг. Следващото упражнение е за рамо. Свършихме с упражненията за гърди. Според мен това е доста ефективно упражнение и доста натоварва моите рамена.
Точното име не мога знам, но ще предположа, че е избутване за рамо с дъмбел. Вече фитнеса се беше поупразнил и можех да седна на самата пейка и да си направя упражнението както трябва. Започвам първата серия с 17,5, като качвам до 25-27 кг, в зависимост от това как се чувствам. Ето тук, както виждате, взимам 22,5 кг и отново започвам с избутването на дъмбел за рамо, като отново се опитвам да направя 8 повторения. Следващото упражнение отново е за рамо и както на предишното, така и на това упражнение, не знам как се казва, но е доста ефективно и аз го правя сигурно от 5 години. Се чувствам доста добре докато го правя и мисля, че е доста ефективно и помага за развитието на нашето рамо. Отново един бърз и тактичен флекс на огледалото във фитнеса. Следващото упражнение е за трицепс с магаришките топки. Тук правя с 25 кг, като качвам до 30 кг, в зависимост от това как се чувствам. Мога да кача и до 32-35 кг, като отново правя 4 серии по 8 повторения. И последното упражнение за моята тренировка за бутащи упражнения е бутане на дъмбел за трицепс над глава. Надявам се така да се казва, в момента научквам. Мисля, че това упражнение доста помага за трицепса и доста натоварва, както може да видите по моята физиономия. Е тежичко. Правя го с 22 кг, мисля, че, колкото мога да видя от дъмбела. Да, точно. О, каква голяма ръка. И така свършва моята тренировка за бутащи упражнения. В момента ви показвам обстановката в самия фитнес. Отиваме до тоалетната, защото супер много се напънахме и трябва това напрежение да бъде отпуснато. Ето ме и мен в огледалото. Мнението ми за фитнеса е, че е доста готино направен и аз за първи път хода с желание в фитнеса, защото наистина е направен доста комфортно и препоръчвам на всеки, който е в студентски град, да отиде и да направи поне една тренировка в фитнеса. Така хора, свърших тренировка, даже вече съм в асансьора на моето общежитие и се прибирам да си почувам за утрешния ден. Така че, ако клипчето ви е харесало, моля се нагоре, абонирайте се и оставете по едно коментарче. Благодаря ви страшно много за гледането. Бай!